Днес присъстваме на закриването на председателството на Република България с Съвета на Европейския съюз. Ние считаме, като посолство на Република Македония в България, че Република България направи едни огромни усилия, реафирмирайки улогата на Западният Балкан като част от европейският континент и ни на някой начин даде една възможност ние да продължиме там, където бехме застанали пред 10 години. Това е голям успех и считам, че това ще се отбележи като един голем успех на българското председателство заедно с темата на миграция и темата за Западните Балкани. Това е нещо, което България на някой начин даде шанс на всички страни от Западните Балкани да се придвижат по-лесно към Европа. А сега щафетата поема Австрия. Смятате ли, че темата ще бъде продължена? Темата ще бъде продължена не така силно, както беше за време на Република България, но ще има нагласа и считам, че самата редоследът на председаването с Европейския съюз, значи Австрия, Румъния, Финландия и Хърватия, дава надеж и шанс за всичките страни от Западния Балкан, включително и за моята страна Република Македония.